100 дни протести срещу властта. И пето великонародно въстание в 100-ния ден. След малко наживо в емисията. И още от важните теми днес. Броят на заразените с COVID-19 нараства лавинообразно. От днес са над 900. На този фон карантината ще бъде намалена. Да намалят карантината на 10 дни. Спазване на дистанция. В момента тестват колкото искат, сколкото искат тества. От кога и сколко ще бъдат увеличени пенсиите у нас? Какво предвижда проектобюджетът на НОИ? Акция под ръководството на ФБР и португалската полиция. Безработни строители от Варненско попаднаха в схема за пране на пари чрез хакерски атаки. Не разработувахме никогаш план Б, затова ще по-полека тогава се откажуваме от планът А. Съвместната българо-македонска комисия постигна съгласие по 3 спорни въпроса. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в петък на 16 октомври. Аз съм Даниел Михайлов. Пореден ден с рекорден брой на заразени с COVID-19 у нас. Страната ни е все по-близо до границата от 1000 новозаразени за ден. И днес Благоевград се нарежда сред градовете, които остават най-засегнати от коронавируса. Там въвеждат нови мерки. В Търговище са отложени всички масови мероприятия, докато пикът на заразата отмине. На този фон премиерът Борисов поиска карантината да бъде намалена на 10 дни. В Европа за първи път за седмица бяха регистрирани около 700 000 нови случая на заразени. Какво показват данните от у нас? 914 са новите случаи през последното денонощие. Направени са малко над 6300 PCR теста. Това означава, че от изследваните 14,5% са положителни. Сред далите положителни проби за COVID-19 са и 43 медицински служители. А въпреки лавинообразния ръст на заразените, премиерът обяви, че карантината в България ще бъде намалена на 10 дни. Тази сутрин Борисов е дал нареждания за това на здравния и образователния министър, още от Ирина Цонева. Основният мотив на премиера е да не се нанасят повече щети върху психичното здраве на хората. Децата трябва да ходят на училище. Да намалят карантината на 10 дни. Спазване на дистанция. В момента тестват колкото искат, сколкото искат тества. Просто само на ден държавата харчи над 120 000 лева за тестове. Над. Че се обмисля намаляване на броя на дните за карантина от 14 на 10 у нас, съобщи прав. Доцент Кунчев още миналата седмица. Защото първите 4-5 страни в Европа вече минаха на 10 дневна, а някои страни света минаха на 7 дневна. Има достатъчно доказателства. Опитвате се да приемате всичко буквално едно към едно, в медицината не е така. Човек може да дава положителна проба месеци наред, но той няма да е заразен. Не е едно и също положителен и заразен. Днес премиерът Борисов подчерта отново, че само ако у нас се спазват стриктно изискванията за носене на маски, дистанция и дезинфекция, няма да се налага да се предприемат други мерки. Поиска и контрол на разпореденото от Здравното министерство, както и препоръки към хората да не пътуват там, където има пик на заболели от COVID. И у нас, и в Европа. Тук е много важно всеки един българин да знае, че пазейки себе си, пазейки този за него, пази и бизнеса, пази и туризма, пази и ресторантьорския бизнес, пази и конгресния туризъм. Не трябва да съсипваме поколенията за едно дете, когато се лиши от социалната среда, от учителя, от другарчета. Това никак не е добре. Като много важна цел пред всички европейски държави, българският премиер определи разпределението на новата ваксина срещу COVID-19 да става прозрачно и тя да бъде на достъпна цена за всички страни членки на Европейския съюз. Бойко Борисов изрази обаче съжаление, че една по една компаниите спират тестовете на ваксините, защото вирусът мутира много.
Здравната ни система е обезпечена за 6 месеца напред според здравния министър, а действията срещу коронавируса са адекватни и навременни. В парламента Костадин Ангелов отговори на критики на БСП, че действията на кабинета са хаотични и внасят паника. От БСП искат актуализиране на националния план за готовност при грип от 2006 година. С тезата, че управляващите не са били готови и още не са готови да се справят с коронавируса, сега левицата предлагат да се обнови стар план за борба с грип. Искаме този план да бъде разискван тук в Народното събрание и то на време. Да бъде актуализиран, ако е необходимо. И да се прилага стриктно от правителството. Здравният министър контрира, че този план е на бюрото му, но той е за грип, а не за непознатия досега на човечеството вирус. От тази най-висока трибуна искам да кажа на всички български граждани, че нямаме абсолютно никакви притеснения по отношение на плановете или действията, които предприемаме ежедневно. Епидемията в нашата държава е контролирана, мерките са навременни и достатъчни. Искането на БСП темата да се разисква в парламента предизвика размяна на реплики за маските в зала. След като толкова много са загрижени за COVID-ситуацията, да си сложат маските, понеже виждам, че 33,2% от тях са без маски. Днес има 914 случая на новозаразени от коронавирус и 15 починали. Така че, ако обичате, поставете си маските. Соцдепутатът Георги Свиленски поиска РЗИ да отмени всички санкции срещу депутати за неносене на маски, защото не са им осигурени условия да спазват заповедта. Трябва да спазваме мерките, трябва да спазваме дистанцията, но господин министър, вие сам виждате, че няма метър и половина между народните представители. Трудно се разбира загриженост, когато загриженият не дава пример за спазване на противоепидемичните мерки. Аз няма да спра от тази трибуна да ви напомням за тях и че трябва да носите маски на закрито. Разискванията, поискани от БСП по отношение на мерките, които се взимат във връзка с COVID-19, ще се проведат следващия петък. 100 дни на протести срещу правителството и главния прокурор. Протестите започнаха на 9 юли, а за днес организаторите обявиха така нареченото пето велико народно въстание. Николай Минков следи ситуацията в центъра на столицата. Добър вечер, Ники. Добър вечер, вече трети час продължава протестът под проливния дъжд в столицата. Петото велико народно събрание можем да отбележим, че се отличава от всички останали досега с пристигането в София на двама евродепутати, които вече се изказаха на трибуната в подкрепа на протестите в столицата. Други двама пък се включиха по видеоконферентна връзка. Как преминава стотния протест срещу правителството с искане за оставка на кабинета и на главния прокурор. Вижте в следващия репортаж, който направихме с Тихомир Игнатов и Йоана Миланова. КПП-та и проверка за забранени вещи преминаха идващите за протеста. В началото протестиращите направиха равносметка за 100 дни недоволство. Промениха се доста неща, въпреки че основната цел, оставката на това правителство, не я постигнахме на този етап. Българинът най-накрая осъзна, че за да защитава своите ценности и идеали, не трябва да стои на дивана или на масата на салатка и ракийка, а трябва да излезе на площада. Има защо да протестираме все още. Не му се вижда края. Защото някои станаха много нагли. След като протестиращите разбраха, че полицията не допуска студенти до площад Независимост, тръгнаха към Софийския университет. В крайна сметка обаче студентите бяха пуснати след проверка и протестът продължи на познатото място в триъгълника на властта. Хърватският евродепутат Иван Синчич подкрепи протестиращите и ги увери, че Европа не е сляпа и те не са сами. Корупцията в България е не само български проблем. Корупцията е един европейски проблем и всеки един европейски гражданин трябва да се бори с корупцията в собствената си държава, за да може да живее нормален живот в една нормална държава. За протеста днес пристигнаха още 3 евродепутати. Протестът преминава спокойно и без напрежение. Заявката за сега на организаторите е той да остане тук. Да, протестът продължава при много дъжд. Николай Минков за петото велико народно въстание.
Още един лидер, премиерът на Финландия Санна Марин, беше принудена днес да напусне срещата на върха в Брюксел, за да се самоизолира след контакт с заразен с COVID-19. Вчера това направи председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Европейските лидери се обединиха около позицията, че ситуацията е сериозна и се разбраха за по-тясна координация в справянето с коронавируса. В Брюксел беше и българският премиер Бойко Борисов, още от кореспондента ни Десислава Апостолова. Малко след началото на днешните разговори, финландският премиер Санна Марин напусна залата, в която заседаваха европейските лидери, за да се самоизолира след контакт с заразен с коронавирус. Вчера това направи и фон дер Лайен, а полският премиер Матеуш Моравецки въобще не пристигна в Брюксел, защото е под карантина. Трябва да има повече координация и сътрудничество между държавите членки, по-специално по отношение на установяването, тестването, поставянето под карантина и ваксините. Разбрахме се, че редовно ще обменяме информация на ниво Европейски съвет, за да се справим с този проблем. Според българския премиер Бойко Борисов, опитите за повече координация са положителни, но закъснели. Това трябваше да го направим още юли, а не сега в панически действия, много от държавите членки да предприемат мерки, които паникьосат пък другите държави или съответно създават разнобой в действията. През декември европейските лидери ще трябва окончателно да вземат решение за намаляването на вредните емисии въглероден диоксид. Досегашното предложение беше 40% намаляване спрямо нивата от 90-та година. Повечето държави обаче искат намаляване с 55%. Това ще стане. 55% декември месец до 2030 година, това ще стане. По какъв начин? Дали от вредните емисии от автомобилите, дали от вредните емисии от централите, дали от вредните емисии от други сектори на стопанския живот ще намалиме, ние трябва да ги намалиме. Европейските лидери се разбраха да продължат усилията за подписване на търговско споразумение с Великобритания след окончателното напускане на страната. В същото време те призоваха страните да се готвят и за Брексит без споразумение. Британският премиер Борис Джонсън реагира остро от Лондон, като обвини Европейския съюз, че не преговаря сериозно и също призова британците да се готвят за Брексит без договорени бъдещи отношения. Препаратът Ремдесивир, смятан за обещаващ при лечението на COVID-19, има малък или никакъв ефект върху пациентите, що се отнася до намаляване на смъртността. Това показва проучване, проведено с подкрепата на Световната здравна организация. Почти 39 милиона души са заразени в целия свят. По данни на СЗО, за първи път за седмица в Европа са регистрирани около 700 000 нови случая на зараза, което принуди и някои страни да върнат строгите ограничителни мерки. Световната здравна организация съобщи за неефективността срещу коронавируса на няколко препарата. Временните резултати на изследването Солидарност, координирано от Световната здравна организация, показва, че прилагането на ремдесивир, хидроксихлорохин, лупинавир, ритонавир и интерферон изглежда оказва слаб или никакъв ефект върху смъртността до 28-я ден или на болничното лечение от COVID-19 сред хоспитализираните пациенти. Проучването е извършено в 30 страни. Ще има допълнителни изследвания преди да бъде публикувано в научно списание. По-рано компанията-производител на Ремдесивир твърдеше, че прилагането му съкращава болничния период до 4 дни. Ремдесивир беше използван в лечението на Доналд Тръмп. Заразените вече са 0,5% от населението на планетата. В гръцката северна област Козани е наложена нова карантина до 29 октомври. Маските са задължителни на открито и закрито, събиранията на хора и придвижването извън областта са забранени. Магазините, ресторантите, кината, съдилищата, спортните зали и археологическите обекти са затворени. Полша съобщи за нов дневен рекорд от смъртни случаи, свързани с коронавируса – 132. Правителството призова гражданите да пътуват извън страната, само ако е абсолютно необходимо. Мерките предизвикват и недоволство. В Барселона протестираха срещу затварянето на барове и ресторанти в Каталуния. Съд в Берлин анулира задължението на заведенията да затварят между 23 и 6 часа след жалба на ресторантьори. Благоевград затяга мерките, ограничават се масовите събирания. Причината – рекордния брой заразени с коронавирус. В областта те са 91. Подробности за новите мерки ще разберем сега от Станислава Христова. Добър вечер, Станислава.
Добър вечер. Към момента не се налага затварянето на Благоевград и въвеждане на ограничения за влизане и излизане от града, въпреки че през последните дни постоянно се увеличава броя на заразените с коронавирус тук. Това казаха днес от Общинския кризисен щаб. Оттам казаха, че са разпоредили засилени проверки за спазване на мерките във всички закрити пространства, като ще се проверяват освен заведенията, търговски обекти и обществени сгради. Ще се следи хората в тях дали са с маски, дали спазват дистанция, както и дали се извършват дезинфекции, така както са разпоредени от органите. Ще се извършват проверки и на открито, особено на зеленчуковия пазар, който тук работи само сряда и събота, а причината е, че там тогава се получава голямо струпване на хора. Иначе за момента няма разпореждане да се носят задължително маски на открито, въпреки че и тази възможност да се била обсъждана на оперативния щаб в общината. А още за мерките вижте в репортажа. Заради ръста на заразени с коронавирус в Благоевград се ограничават за 14 дни провеждането на сватби, кръщенета и събирания на големи компании в заведенията. Благоевград води класацията в нашата област. Пробите, които се взимат, са най-голям брой от цялата страна. Може би това е една от причините, без да му уважаваме обстановката, да сме първи, да сме в червената зона. Повечето жители на Благоевград са против въвеждането на по-строги мерки от сегашните. Тези са достатъчни, стига само да се спазват. А спазват ли се? Почти съм сигурен, че не се спазват. Не се спазват. Защо според вас? Ами не мога да кажа. Това е отговорност на всеки един. Сам взима решение дали да ги спазва или не. Ами имаме мерки и си сваляме маската под носа. Влизаме в магазина и си я дърпаме направо долу на брадичката. Ами то не работи така нещата. В училищата ситуацията е спокойна. От регионалното управление на образованието казаха, че малко над 1% от всички ученици в областта са под карантина. Обстановката не е критична от гледна точка на това да се предприемат драстични мерки към преминаване на, да речем, обучение в електронна среда от разстояние. Два от факултетите на Югозападния университет обаче минават на дистанционна форма на обучение за около 2 месеца. Още 45 са новите случаи в Търговищка област. От началото на пандемията заразените там са 430. Сред тях има учители, ученици и медицински персонал. Трите болници в града са препълнени. Затова здравните власти решиха да се хоспитализират само спешните случаи. Отложени са всички общински мероприятия. Ще се справи ли областта с коронавируса? От Търговище с още информация Теодор Стамбулиев. Добър вечер. Дали Търговище ще се справи с COVID-кризата, зависи от спазването на противоепидемичните мерки. Тук хората ходят с маски дори и навън. Но според лични лекари, броят на заразените е много по-голям, защото пред кабинетите им има хора с грипни симптоми. Колкото до това, дали ще се върнат децата от двете затворени училища в класните стаи другата седмица, зависи от броят на заразените през следващите дни. Още по темата, вижте. От 94 легла в болниците в Търговище, Попово и Омуртаг само 13 са свободни. Очаква се броят им да бъде увеличен. 10 броя има заявка от МБАЛ Попово, да ги увеличиме. И 10 броя ще подадат днес МБАЛ Търговище и областната болница за разкриване на нов триажно отделение, което да бъде като основа при поемане на болните от COVID или съмнителните към COVID и оттам преразпределението им. В двете големи гимназии в града 15 преподаватели и 9 ученици с положителни проби за коронавирус. Учителка с COVID е починала. Заради страха от заразата не могат да намерят кой да замества. Дъщерята на Ана Ватева учи в първо средно училище. Майката казва, че е притеснена за здравето на цялото си семейство. Моето дете по-добре напредва с материала, когато е в присъствена форма на обучение. Но ако здравните власти преценят, че е по-добре да обучението да се извършва от вкъщи, няма да имам против, разбира се. Много родители вече са предприели стъпки в тази посока. В момента сме затрупани с заявления за преминаване в обучение в електронна среда от разстояние. Така че ще имаме една група ученици, които без да имат заболявания, с подадено заявление, с разрешение на регионалното управление, ще присъстват онлайн в клас. Само за 2 дни здравните инспектори са установили на 40 нарушения за неспазване на противоепидемичните мерки в заведения, предприятия и градския транспорт. От ръководството на общината и областната управа смятат, че занижаването на мерките е в основата на бума на заразата в региона.
Във Враца лекарка-онколог стана жертва на COVID-19. Доктор Петранка Лишковска почина само денонощие след баща си, който също беше заразен. Отделението, на което тя била началник, в момента приема пациенти само амбулаторно. Комплексният онкологичен център се оказа ново огнище на заразата. Началникът на отделението по медицинска онкология, доктор Петранка Лишковска, се заразила с коронавирус преди около 2 седмици, разказват нейни колеги. Започна лечение в туб диспансера, в нашето COVID отделение. След това беше прехвърлена в окръжна болница и доколкото знам, там беше на апаратна вентилация. Тя е един от първите заразени медици в комплексния онкологичен център във Враца. Установено е в началото на месеца, когато положителен тест за COVID-19 имали 4 души от персонала. След това заразени се оказали още 15. Към момента няма положителен тест на нито един служител и всички здрави са на работа. Какво ни е писано, това ще стане. Не ни е страх сега. Има, както виждате, премен дезинфекции. Въпреки редовната дезинфекция, 2 от отделенията на онкологичния център приемат пациенти само амбулаторно. Тези отделения отново ще възстановят дейността си напълно, когато всичките положителни може би ще станат отрицателни и ще бъдат отново приети на работа. До момента в комплексния онкологичен център, който обслужва цяла Северозападна България, няма случай на заразен с коронавирус пациент. На фона на COVID-кризата листи на чакащи за противогрипна ваксина. Нова доставка за свободния пазар се очаква през следващата седмица. А още от края на септември аптеките записват желаещи да си купят ваксина. В листата на чакащите за противогрипна ваксина в тази аптека са записани над 40 души. В края на септември първият човек, който се записва, има колеги, които имат списъци по 250-300 човека. Много повече хора, които до сега не са поставили ваксина, млади хора, също имат интерес и питат и се записват. От фирмата-производител съобщиха, че 70 000 дози противогрипна ваксина ще бъдат доставени в аптеките следващата седмица. Няма да стигна. Единият търговец на едро ни каза, че на база оборота, който правим, 10 000 лева оборот, 3 ваксини, което е много, много минимално. Заради голямото търсене, ваксините за свободния пазар са с 15% повече в сравнение с миналата година, а по програмата за безплатна имунизация на хора над 65 години са осигурени 180 000 дози, които се очаква да пристигнат у нас до края на седмицата. Общо практикуващите лекари, които са направили заявка, могат да ги чакат след вторник, сряда при тях и да започнат вакцинирането по списък на техните пациенти. Ваксините ще бъдат разпределени между около 3300 семейни лекари. Има хора, които ще искат да им се постави ваксина, няма да можем да я поставим поне по програмата. Надявам се, поне да могат да си я закупят. Семейните лекари ще имунизират приоритетно пациенти над 65 години с хронични заболявания, а допълнителна доставка на нашия пазар една от компаниите може да осигури най-рано през януари до година. С близо 10 000 са намалели безработните през септември спрямо август. А в седмия месец от началото на коронакризата остават редица проблеми. Стотици работни места в морските и зимните ни курорти бяха съкратени. Борбата с безработицата продължава и в големите индустриални региони на страната. Какво се крие отвъд числата за работещи и безработни? Сега в студиото е Милена Кирова. Добър вечер! Добър вечер! Заради корона кризата чужденци по българското Черноморие през лято 2020 почти нямаше. Въпреки това, за сезона безработицата намалява в повечето морски общини и се увеличава през есента. Само за миналата седмица най-много безработни са регистрирани именно в Бургас и Варна. Чувствително подобрение има в земеделските райони на Северна България. Това, което можете да видите отцветено в червено на картата, показва, че възстановяването се бави в индустриалните региони на страната, а именно в София област, както около Пловдив, Казанлък, а също и Габрово. Ситуацията с безработицата се е влошила най-много в планинските курорти Банско, както и Разлог. За равносметката от летния сезон и очакванията на прага на зимния, вижте в репортажа. Смятах лято да се насоча към бизнеса по морето, само че и той пострада. Долу-горе една минимална заплата и малко над нея.
Това получавах в момента, но съм една от малкото, които имат такъв шанс тук на борсата. Заради COVID-кризата Елена остава за първи път без работа. Вече месеци наред търси препитание на различни места, но безуспешно. От днес на борсата е и Людмил за втори път тази година. Къде да се търси сега работа като готвач? Ще разчитам на помощ и може би приятели ще взема. Стотици работни места в областта на хотелиерството и ресторантьорството във Варна бяха съкратени. Павлин Косев освобождавал, назначавал и пак освобождавал, назначавал персонал. Първоначално се лишил от 70% от служителите си. Даже по-скоро да няма сезон, очаквахме. И някъде около средата на юли, може би, или втората половина на юли, ни заля вълна от туристи, най-вече българи. Наложи се да увеличим рязко персонала. Всъщност, туризмът се прави доста по-добре, отколкото очакваме през март или април. Синдикатите настояват за продължаване и надграждане на някои мерки в борбата с безработицата. Да се увеличи минималното обезщетение за безработица на 17 лева и да бъде запазен този срок минималния на 7 месец. Над 20% е безработицата в Банско, Разлог, Якоруда и Белица. В сравнение с миналата година увеличението е двойно. 1000 души от сферата на туризма загубиха препитанието си заради пандемията. Едва половината се завръщат на работа сега. Имаме към момента търсене за отрасъл хотелиерство и ресторантьорство на позиции камериери, готвачи, сервитьори. Хотелиерите сега работят седмица за седмица и казват, че в понеделник не знаят дали ще имат гости в петък. Вече 80% от персонал, който съществува в март месеца, са на работа обратно при нас. Ще бъдем много предпазливи, тъй като не бихме искали да подведем персонал, да наемем, след това да освободим. Зимният сезон зависи изцяло от това всъщност колко бързо ще успеем да намерим лекарство или ваксина за коронавирус. Нашия зимен туризъм разчита повече на чужденци всъщност, отколкото летния. Съответно, ако се намерим отново с ограничения за пътуване, с така социална дистанция, има всички рискове да очакваме много по-сериозна криза на пазара на труда. 2-3 години. Толкова ще са необходими на туризма да се възстанови след края на кризата, изчисляват експертите. А най-търсените професии през есента са преподаватели, машинни оператори, работници в строителството, транспорта, както и бармани, сервитьори, а също и продавачи. Милена Кирова, с важни данни за заетостта. Благодарим ти. И още на тема пари. 20% по-високи минимална и максимална пенсия от 1 януари следващата година. Това е заложено в проекто бюджета на Държавното обществено осигуряване, с който посветил нас разполага. Осигурителната вноска не се променя. Минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст се увеличава с 50, а максималната с 240 лева. Всички пенсии ще бъдат осъвременени с 5% от 1 юли до година, а от януари до март всички пенсионери ще получава добавка от 50 лева. Заложено увеличение на минималния осигурителен доход за самоосигуряващите се от 610 на 650 лева. Максималният осигурителен доход остава 3000 лева. Обезщетението за отглеждане на дете през втората година остава 380 лева. Предвидените разходи за пенсии до година са над 12 милиарда и 340 милиона лева. Те са с почти 17% по-високи в сравнение с тази година. Държавата ще осигури над 6 милиарда и 200 милиона лева за покриване на недостига в бюджета на Държавното обществено осигуряване. Всички пенсии да бъдат увеличени с еднакъв процент от до година, хората с най-ниски пенсии да получават ваучери за храна. Това е една от идеите, които обсъжда Социалното министерство, съобщи министър Деница Сачева в Добрич. Все още не е ясен размерът на парите за храна, но по думите на министър Сачева няма да надхвърлят 120 лева месечно. За тези, които са с най-ниски пенсии до 369 лева, говорим за около 340 хиляди души, има възможност да се раздадат ваучери за храна. Така че все още какво ще бъде окончателното решение е рано да го предпоставяме. Това, което съм казала, продължава да бъде валидно и в сила. Това, което ще се опитаме да убедим народните представители при приемането на бюджета, е, че може би ще е по-добра комбинация между социално осигуряване и социално подпомагане. Прокуратурата, полицията и регионалната здравноосигурителна каса в Пазарджик започнаха разследване на общинската болница в Велинград. Причината – сигнал за злоупотреби в лечебното заведение. Подозренията са, че болницата неправомерно е сключила договори за клинични пътеки с здравната каса чрез подправени сертификати за професионална квалификация на лекари от екипа й.
Със своя искане от 6 октомври управителя на болницата в Велинград доктор Жеко Чешмеджиев е изтеглил от регионалната здравноосигурителна каса в Пазарджик своите сертификати за професионална квалификация. От касата вече са подготвили анекс към договорът им с болницата, с който дават 14-дневен срок за предоставяне на нови документи за специалност ортопед, за да се запази клиничната пътека в здравното заведение. Започнали са и своя проверка. Не бих желала, докато тече разследването, да коментираме ситуацията. Чакаме резултатите от съответните ректори на висшите учебни заведения, които сме изпратили също запитване в резултат на това, което се появи в медиите. И след това ще предприемем съответните законови действия. От Общинския съвет в Велинград, които са принципал на здравното заведение, заявиха, че няма да предприемат никакви действия преди да получат заключенията на разследващите. Изпратили сме писма до окръжна прокуратура, до икономическа полиция и до РЗКО за информация. Чакаме органите да си свършат работата и те да ни кажат някаква информация. Чадър няма да има, защото тук отговорността е изключително голяма и ние сме длъжни да предприемем абсолютно адекватни мерки. В личния си профил във Фейсбук директора на болницата Жеко Чешмеджиев отхвърля всички обвинения и ги определя като мръсна кампания, която се води срещу него от известно време. Заявява още, че ще търси защита в съда и показва снимки на удостоверенията за здравен менеджмент и удостоверение за следдипломно обучение. Той е в отпуск до края на месеца и не отговаря на телефона си. Българска следа в схема за пране на пари чрез хакерски атаки. ГДБОП съвместно с техни колеги от 16 държави разкриха международна престъпна група. Безпрецедентната акция, ръководена от ФБР и португалската полиция в координация с Европол, чрез сложна мрежа групата е помагала за изпирането на милиони евро, източени от жертви на киберпрестъпления, предимно Съединените щати и Европа. Арестувани са 20 души, а българите, намесени в схемата, с разпитани и освободени. Безработни строителни работници от Варненско, които не владеят английски език. Такъв е профилът на българите, въвлечени в схемата. Били наети чрез техни познати. Обещано им е да пътуват в различни държави, за да ремонтират имоти. Когато са пристигнали там, им е казвано, че предвид тяхната трудова дейност, която ще извършват на територията на Лондон в конкретния случай, е необходимо да подпишат документи. Подписали са някакви документи, стояли са няколко седмици в Лондон и впоследствие им е казано, че няма да извършват ремонта, за който са дошли и са пратени обратно в България. Всъщност, по този начин, чрез финансовите молета са откривани различни банкови сметки, през които били прехвърляни парите за изпиране. Заплащани са им сравнително малки суми до 2000 лева или евро. Били поемани разходите им по пътуване и настаняване. Част от българите не са били наясно в какво се замесват, но други са знаели какво правят. Тези финансови молета са им е заплащано, за да закупят къща на територията на област Варна и там участниците и членовете и ядрото на организираната престъпна група са инсталирали устройства за купаене на биткоин валути, с които биткоин валути вече се разплащат с техните клиенти, хакерите. Групата е действала от 4-5 години. Дейността им е рекламирана на един от най-известните хакерски форуми, където участието е платено и само след специална покана. За услугата прибирали солидна комисионна, около 40-50% от парите за изпиране. Чужденци, участници в схемата, са използвали фалшифицирани български и полски документи за самоличност, за да пътуват и да откриват сметки за прехвърлянето на парите. Антитерористичната прокуратура в Париж разследва нападение, при което мъж е бил обезглавен в предградието Ивлин. Нападателят е убит от полицията. Предполага се, че е носил пояс с експлозиви. Съвместната историческа комисия между България и Северна Македония постигна съгласие по три спорни въпроса. Това обяви специално за посвета и у нас професор Иван Илчев. Напредък за Гоце Делчев няма. Според историците, поставения срок за постигане на пълен компромис 10 ноември е, цитирам, абсолютно нереалистичен. От Брюксел Бойко Борисов и Ангела Меркел отново изразиха подкрепа за евроинтеграцията на Западните Балкани. На 10-то заседание на историческата комисия и след година прекъсване, историците от двете страни на границата са постигнали умерен пробив. По време на българската държава, първата българска държава, в територията, която е днешна Македония, е била разпространена книжовността и образованието благодарение на Преславско-Плиската книжовна школа и Охридската книжовна школа. 30 минути преди края на заседанието е започнало обсъждането и на Гоце Делчев, чието дело и личност са в основата на националната митология на София и Скопие.
остава море, океан от въпроси, които не знае кога точно и как ще бъдат решени, а някои от тях със сигурност няма да бъдат решени. Скопие няма план Б, ако България наложи вето на преговорния процес със Северна Македония. Верувам дека комисијата ќе излезе с успех. Не разработувавме никогаш план Б, затоа што пополека тогаш се откажуваме од планот А. Планот А е опцијата, а тоа е нестрпение, внимателно. За три години историческата комисия се разбра за цар Самуил, светите братия Кирил и Методий и свети Наум. Ключов момент за работата на съвместната историческа комисия ще бъде 10 ноември. До тази дата се очаква двете страни да постигнат видим напредък в отношенията помежду си. Срока 10 ноември беше поставен от премиера Бойко Борисов. Тогава София и Скопие ще съпредседателстват така наречения Берлински процес. Абсолютно нереалистичен. До 10 ноември вероятно няма да има друго заседание на комисията. София не признава така наречения македонски език, македонско малцинство на територията ни и настоява за коректно интерпретиране на общата ни история. Президентът Румен Радев заяви, че на военната авиация трябва да се гледа като средство за отстояване на национални интереси и сигурност, а не за лични и политически интереси. Държавният глава присъства на празника на авиацията и на военновъздушните сили. В церемонията се включи и вице-премиерът Красимир Каракачанов, който увери, че покупка на още 8 нови изтребителя F-16 ще стане само с одобрението на парламента. Двамата коментираха и други актуални теми. Президентът Радев очаква основният закон да бъде защитен в становището на Конституционния съд по неговото искане. Миналата седмица той сезира съда да бъде обявено за противоконституционно решението за създаване на временна парламентарна комисия, която да обсъжда проект за нова конституция. Аз се надявам, че Конституционният съд ще защити нашата конституция от невежеството и гаврите, които и се поднасят от управляващите. Президентът е съгласен, че страната ни има нужда от най-малко 16 нови изтребителя F-16. По повод запитването на правителството до Съединените щати, отбеляза, че на военната авиация трябва да се гледа като средство за отстояване на националния интерес и гарантиране на националната сигурност. Когато на военната авиация се гледа като средство за лични политически интереси, когато се погазва военната експертиза, винаги ни излиза скъпо. Според предварителните разчети, вероятно още 300 милиона лева ще са нужни за изграждането на инфраструктурата за новите самолети. Каракачанов разясни, че след като получат отговор за цената и сроковете за плащане, ще се водят преговори, за да се постигнат максимално добри условия. Ако офертата е зашеметяващо добра, може да започнем веднага разговорите. Ако имаме неща, които смятаме, че трябва да бъдат коригирани, първо ще проведем разговори. Преди да ги внеса, т.е. преди ВВС да ми даде становище, самите те трябва да са наясно. Преди аз да го внеса в Министерския съвет, трябва да имам становището на военновъздушните си. Има си ред. Двамата коментираха и заседанието на съвместната комисия по историческите въпроси на България и Северна Македония, което се провежда днес. Според Румен Радев, политиците не трябва да абдикират от този важен процес и че е крайно време да се намери решението, което да утвърди всички принципи на добросъседство. Посочи, че това е отговорност преди всичко на страната кандидатка за членство в Евросъюза. Компромиси не могат да бъдат извършвани с история, идентичност, език, с искания за национални малцинства, защото това има дългосрочни последствия за отношенията вече вътре в един Европейски съюз, който искаме да бъде солидарен, кохерентен, един. Каракачанов видя лош знак в това, че македонски експерт в комисията е заменен с друг, доста краен в позициите си. Да си спазват договора, да бъдат честни, да се държат почтенно. Иначе, честно казвам, не виждам какво могат да очакват положително от наша страна. Посочи още, че сваления и подготвен за претопяване паметник на един от организаторите на Илинденското въстание Борис Сарафов не е жест на добросъседство. Към президентската надпревара в Съединените щати основните кандидати отговаряха на въпроси на избиратели в преки предавани, излъчени по едно и също време. Предаването с Доналд Тръмп от Майами вървеше по телевизия NBC, а това с Джо Байден от Филаделфия по ABC. Тези участия замениха втория дебат, който беше отложен след като Тръмп се зарази с COVID-19. Така американците гледаха двамата опоненти на разделен екран. И Доналд Тръмп и Джо Байден отбиваха въпросите по ключови теми и общото впечатление от задочния телевизионен дуел. По горещата тема за корона кризата, Тръмп твърдеше, че се тества постоянно, но не отговори дали го е направил преди общия дебат с Байден. Питайте доктора, той ще ви отговори. Те правят теста и аз си тръгвам.
Байден не каза дали би направил бъдещата ваксина срещу коронавируса задължителна, но критикува реакцията на президента в кризата. Отговорност на президента е да води, а той не го направи. Актуална е и темата за Върховния съд, след като президентът предложи консервативния съдия Ейми Барет. В Майами Тръмп отказа да посочи какво решение очаква по важно дело за правото на аборт. Мисля, че тя ще вземе добро решение. Не съм и казвал какво решение да вземе. В Филаделфия Байден отговори колебливо дали подкрепя увеличаване на състава на Върховния съд. Не съм привърженик на това. Зависи как ще завърши избора на Барет. Доналд Тръмп за първи път каза, че ако загуби изборите, би приел мирно предаване на властта. Не е известно дали представенето на кандидатите е повлияло на рейтинга им. Следващият президентски дебат е насрочен за 22 октомври. Култура от нашата страна. Баритонът Нико Исаков ще получи най-високото отличие на Съюза на музикалните и танцови дейци Златна лира. Наградата ще му бъде връчена в Софийската опера след спектакъла на Мадам Бътерфлай. Над 30-годишната певческа кариера на Нико Исаков е свързана именно с сцената на първия ни оперен театър. Отличава се с вроден аристократизъм, толкова нужен за оперните благородници, в които се превъплощава. Нико Исаков е от артистите, които вграждат живото си изкуство в реномето на националния ни оперен театър. А професионалната му философия много ясно обяснява защо печели с лекота любовта на публиката. Аз възприемам тази награда като награда за всеки един спектакъл, като награда за репетициите хиляди, които съм правил, за заглавията. Това е моята награда. Тогава тя е истинска, тогава тя има смисъл. Партнирал е на всички български златни оперни гласове, като Гена Димитрова, Николай Гюров, Никола Гюзелев. Дълги години е любим партньор на Анна Томова Синтова. Когато човек взима нотите на нова роля, той не чака да дойдат специални случаи, за да изпълни. Не чака награди след 30 и колко години да му дадат златна лира. Той сяда и почва да учи, почва да работи. Можеш да се изложиш на най-малката и лесна роля. И то така да се изложиш, че да те говорят много по-дълго за нея, отколкото за качествената роля, която си направил, примерно, преди това или след това, няма значение. Днес професор Исаков учи на пеене и на морал новото поколение български оперни певци. Нарича своите студенти златни зранца и им дава цялата грижа, на която е способен като декан на вокалния факултет в Националната музикална академия. Смята, че работата му в академията е поредния шанс, който живота му дава в замяна на дългите години честност в изкуството. Край на емисията отново към протеста в центъра на София. Тихомир Игнатов включваме сега. Здравей, Тишо! Добър вечер, викове. Оставка продължава да огласят триъгълника на властта. Такава атмосферата тук на площада към този час. Петото велико народно въстание преминава на фона на проливния дъжд в София. Дъждът обаче не е в състояние да охлади страстите, даже напротив. Както виждате в момента, шествието започна. Посоката този път е Александър Невски и след това може би Орлов мост. Към този момент няма напрежение, няма провокации с полицията. Отново да повторим, тази вечер протестът се насочва към Александър Невски. Това е от тук за сега. Очаквайте подробности в късните новини, както и на Нюз БНТ БГ. Благодарим ти, Тишо. Тихомир Игнатов, за петото велико народно въстание. Както видяхте и от картината на живо, дъждове и застудяване започнаха от тази вечер. Подробности след малко в прогнозата за времето. Още новини има в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и на Facebook страницата на Посвета и у нас. Хубава вечер от нас. Довиждане.